И така, доцент Наталия Киселова е на пряката ни линия. Включваме, за да обсъдим решението на Върховният административен съд, което на практика отмени решението на ЦИК и върна машинното гласуване за балотажа. Доцент Киселова, здравейте! Здравейте! Какво каза? Вие в студиото и вашите зрители. Какво каза Върховният административен съд? Върховният административен съд ни каза две неща. На първо място, това, което се случи в неделя, е законосъобразно, тъй като в тази си част жалбите са отхвърлени. И на следващо място ни каза, че ако бъде спазена процедурата на член 213А, алинея 2 от изборния кодекс, може да се проведе и машинно гласуване в секциите, където ще има балотаж. Има ли последици от това решение на Върховният административен съд? По отношение на първото решение на Централната избирателна комисия и изборите, които се проведоха без машини? Така както е мотивирано решението на Върховния административен съд, според мен няма да има последици. Основната последица всъщност е, че министъра на електронното управление, а не негов заместник, може да подпише документа, който да бъде изпратен в Централната комисия, за да се допусне участие на машини в изборите, в изборните помещения. Той сега трябва да го направи това министъра? Да. И всъщност, така както е формулирано решението, той има указания задължителни за министъра и по тая причина предстои министъра на електронното управление да сертифицира, да кажем така, документа, да подпише документа, с който Централната комисия да допусне машините. И още нещо. Довършете, да не ви прекъсвам. Исках само да кажа, че тук вече ще бъде въпрос на тълкуване решението на Върховния съд. Дали трябва отново да се премине целия процес или е достатъчно само да бъде подписан. Добре. По отношение на първия тур и липсата на машините, стои ли изобщо от правна гледна точка евентуално касиране на изборите? Четох вече така позиции, че това абсолютно липсват основания да се случи. Какво мислите вие? И според мен липсват, защото Върховният съд всъщност оставя в сила решението на Централната избирателна комисия по отношение на изборите на 29 октомври. Иначе казано, определя решението за законосъобразно. Да, точно така. Определя го за законосъобразно и поради тая причина, ако се търси основание за касация, то няма да бъде в решението на Централната избирателна комисия, а в други действия или актове. От целият този казус, който се заформи, който предизвика сериозни и реакции политически, но и много анализи в телевизионните студия, трябва ли според вас, като равносметка, да си направим извода, че трябва да се отвори изборното законодателство в няколко посоки, една от които също така да бъде и работата на Върховният административен съд, защото много се говореше за срокове и кога ВАС ще се произнесе. Той обаче като съд няма срок разписан конкретен в изборното законодателство, в изборния кодекс. Напротив. Има ли? Върховният административен съд има 3-дневен и те се произнесаха 72 часа до 72 часа след решението на Централната избирателна комисия. То беше прието в 20 часа и 5 минути в петък и в понеделник в 20 часа и 6 минути, образно казано, имахме решение на Върховния съд, така че те спазиха този 3-дневен срок или 72 часа. Разбира се, жалбоподателите очакват. Защото възникна дискусията и със сигурност сте я чули и сте анализирали тези позиции. Трябва ли веднага да се активират от Върховния административен съд и да се произнесат? И тогава всъщност чух от няколко места, че няма законова рамка, която да задължава веднага да се произнесе съда. Разбира се, ако изборния кодекс се отваря, може да се сложи думичката незабавно се произнася след сезиране. Тогава вече ще можем да претендираме. Но след като имате до 3 дни, това може да стане както в първия, така и в рамките на третия ден. И Върховният съд реши да се произнесе в третия, предполагам, за да не стане неволен играч в рамките на изборния ден.
От тук насетне, ако се отваря изборния кодекс, първо това трябва да стане не тази, а другата седмица най-рано. И на следващо място много внимателно трябва да се, да се искат промени, защото вече видях оставка на Централната комисия, т.е. нов състав на ЦИК. Това в момента абсолютно не е правилно, защото кой ще проведе втория тур на изборите? На следващо място, ако се отваря въпроса за машинното гласуване, много внимателно трябва да се прецени как то да бъде комбинирано, ако остава. Защото май върви към отмяна. Май върви към отмяна, казвате. Еми, мнозинството от политическите партии сякаш това искат, но трябва да се види колко са недействителните бюлетини. На първо място колко са сгрешените протоколи, защото голяма част от забавянето в момента идва от неправилно попълнени протоколи от секционни комисии и от недействителни бюлетини от избиратели. Да, четох, че на места недействителните бюлетини достигат до 20%, което е доста сериозен процент. Излизат и много любопитни видеа вече в социалните мрежи, между другото, по отношение на това как се брои и какво се случва в някои от секционните избирателни комисии. Надявам се обаче разследващите органи, правоохранителните органи да ни разкажат малко повече и да се самосезират от това, което изтича като видеа. По погрешка, не знаеки, че са включени камерите в някои секционни избирателни комисии. Говоря за едно конкретно видео, което обаче първо ще го проверим и тогава ще го пуснем и на нашите зрители, тъй като се твърди, че е от една секционна избирателна комисия в Северозападна България. Благодаря ви, доцент Киселова, за това включване и че отделихте това време. Очаквам ви отново в студиото ни. Със сигурност ще има много теми за разговор, особено в контекста на промените в изборното законодателство. Първан Симеонов.